Берое със сигурност се представя изключително приятно от началото на сезона. Шанс сега за Тиаго Сейха с първа намеса на Симон Слуга. Много агресивно начало на гостите към противниковата врата. Симон Слуга достатъчно бдителен в тази ситуация, за да не позволи гостите от Стара Загора да имат ранен аванс в срещата. Не бе извършено нарушение срещу Иван Йорданов. Тренер в наказателното поле, удар с глава и резултатът е открит. Франко Русо бе оставен напълно непокрит на границата на вратарското поле. След центриране на Иван Йорданов достави прекрасна топка на Франко Русо. И централният бранител на Лудогорец отново бележи, за да даде аванс на своя тим. Съвършено логично на фона на всичко това, което видяхме в първите 20 минути на днешната среща, уважаеми зрители. Миг, в който топката да бъде във владение на техния съперник. Отново разградчани атакуват. Рик Джонатан. Изстрел на Джонатан. Спасяване на Родриго Ачинели. Получи се и лек рикошет, който до голяма степен улесни Ачинели. Че представянето през първата част, особено също Аякс, е по-скоро. Треньор ще бъде Елена Пеева с помощник Стефан Дончев. Целият отбор на женския отбор на Лудогорец бе представен и повиши настроението сред публиката. В този момент то става още по-приповдигнато, тъй като именно Бърнар Текпетей в 300-та минута бележи второ попадение за своя тим. Тъй като в досегашните си 7 двубоя той има вкарани 4 попадения и 2 асистенции, е в 8-та среща Текпетей добавя още един гол. Добри действия преди това, асистенция за Сон. Много технично, много ключово.